За времето назад 26-годишният Нанко Киров казва, че не иска да си спомня. От деня на раждането си до 18-годишна възраст той прекарва в два от домовете за изоставени деца. Прибиваването си там определя като лошо стечение на съдбата, която е подобна на всяко изоставено дете в България. Тръгва си от бургаския дом Коджака в Алията през 2003 година с диплома за хореография от музикалната паралелка на едно от бургаските училища. Престоят му в социалната институция оставя у него своя отпечатък за цял живот. Ще запомня и хубавите моменти и лошите моменти. Ще запомня боя с възглавниците. Ще запомня както и боя с възглавниците, така и боя с умруци. Там си като сам човек, който трябва да оцеляваш. Първият тежък удар за момчето е смъртта на баба му през 2006 година. Преди това починали са баща му и дядо му, а майка му, която има друго семейство, не иска и да чуе за него. След дълги скитания в търсене на работа у нас и в чужбина, младежът се прибира в родното си село Ново Паничарево, където обаче къщата на любимите му баба и дядо е полуразрушена. Принуден е да живее в стар фургон извън селото, преотстъпен му от негов съселянин. От тези дни помни само студът, мизерията и нощите, в някой от които е заспивал гладен. Казва обаче, че всички удари на съдбата са калили характера му и не съжалява за нищо. Както и това, че въпреки тежките изпитания, никога не е спирал да се усмихва. Развръзката идва преди няколко дни, когато историята му е огласена и за нея разбират много хора. Появява се и човек, който решава да прибере момчето при себе си и да му даде освен дом и спокойствие. Това, което видях в този човек, защото той това, което каза, е, че отварям вратата за те, което това е за мен много му докосна на сърцето, защото това е отваряш врата, това означава, че отваряш сърцето си за даден човек. А няма по-хубаво това някой да отвори сърцето си за теб и да даде живота си за теб. Във всеки един човек трябва да виждаш доброто и позитивното. И знаейки от моите родители колко е трудна съдбата на тези деца, мисля, че протегнатата ръка е полезна, за да можем да дадем на един млад човек възможност да влезе в живота малко по-подготвен и по-сигурен, да бъде неозлобен от системата. Това беше моята цел. Напълно безкористно. Освен облечен и нахранен, младежът днес вече разполага и със своя стая, в която отново ще има време да мечтае, както не е спирал да прави това никога през годините. Но една от мечтите ми е децата в България да бъдат щастливи. Точно поради тази причина много искам асоциация или аз да работя в асоциация, където да работя с хора, с които им е трудно и имат проблеми. Въпреки че за в момента момчето все още не е назначено на постоянна работа, всеки ден той съвестно изпълнява възложените му задачи от човека, подал му ръка в трудния момент. И обещава, че каквото и да му коства, ще успее да оправдае гласуваното му доверие.